Какво ще кажеш, ако ти кажа, че философ от преди 1000 години е доказал съществуването на Бог, използвайки само логиката, без чудеса и без свещени писания? Запознай се с Ибн Сина. Той задава един въпрос. Защо изобщо съществува нещо? Не как работят нещата, а защо съществуват. Ибн Сина казва, че всичко е от два вида. Първо, обусловени, възможни същества. Те могат да съществуват, но могат и да не съществуват. Ти, аз, телефоните, планетите. Няма родители, нямате теб, няма слънце, няма живот. Няма причина, няма следствие. И тук идва проблемът. Ако всичко зависи от нещо друго, кое е започнало всичко? Безкрайна верига на зависимост е невъзможна. Някой трябва да започне тази верига. Затова Ибн Сина казва, че трябва да има необходимо същество. Същество, което винаги съществува, не зависи от нищо и причинява всичко останало. Ако то не съществуваше, нищо нямаше да съществува. Днес хората питат, премахва ли науката Бог? Науката обяснява как работят нещата. Бог обяснява защо самото съществуване съществува.